Похвална песничка на доцент Димитър Досев, главен секретар на Съюза на гюзениците в България. Димитър Досев, млад харамия, режисьор по магия, роден за театър, за изкуство велико, радеж за българско, за хумор алеко. Честити награди, честити похвали, нека останем все тъй яростно млади. С артистична обич мистер Седис. Господин Досев, имам поръчението от името на министъра на културата, господин доктор Петър Стоянович, да ви поднеса този букет с пожелание за дълголетие, здраве, крепко здраве, щастие и успех да се връщате назад във времето и да търсите пак млади манекенки, да не се прехвърляте да разменяте категорията. Всичко най-добро е пожелание. Лично от мое име и от колектива, който управлявам тук и се грижим за вас, също ви поднасям поздравления по случай вашия рожден ден и сме приготвили няколко изненади. Само че къде са изненадите? Ако не ги донесъл. И понеже сте дълголетни, вече ви приготвили две торти, не една, две. Такива големи, но няма да ги вадим, защото нямаме такъв специален поднос, съставата не е много. Абсолютно сте прав, че съм пробвали, но три пак не помага. Ще помогне как две торти са това, няма 6-5. Заповядайте. Освен да пожелаем на здраве. Благодаря на всички, които ме почетат. Досев от мен е годишен подарък за споменът, който е на место. Да въртиш топченцата и да прославиш Бога. Отвори се на ръка. Ще прави тренировки с нея. Да моли да се прощават греховете в миналото и бъдещето. И да няма требор на ръцете. В Турция го подаряват на старците, които за нищо вече не ги Просто да се заведеш. Направо. И на кой друг? Да, не е певна. Това нещо ще Кое точно? Той е извън на сутринта, върнал се. Значи и друго не съм това от лице, утре ще видя и... Чакай. Шефенци да му... Какво каза? Казвам, че ще играе на фестивала, той вика, че сме лъжи. Цяла година ме джамлика. Видя ли? И сега последния момент се изплаши и вика, ще почиваме. Сте ли във форма с асистента? Много хубаво беше всичко. Да, ще го направим само той да се освободи сега. Истината е тая, че те могат много хубаво да бъдат с това жужето. Да. Ама те някой да им направи номера. Номера е ясен. Да влезе и обича. Чакай да ти Мога да ти дам това, което не можеш да кажа. Не е празно. То също е пелерина, но не е вълнена. Кому ме интересува вълнена ли, помочта ли? Пелерина с два цвята.
Червено ли? Да, една се червено черно беше и няма да я знаме. Тук сме една малка колония, едно малко семейство от сродни души, така да се каже, сродните професии и понеже постоянно сме в контакт, не чувстваме липсата на изведнъж отделяне от професия, отделяне от театъра, но изживяваме нещата добре, съобразяваме се. Това, че ги няма нашите деца покрай нас, го понасяме философски. Те имат свои деца. И това, което ние сме хвърлили за тях грижите, те се отплащат на своите деца. И това е така върви света, за да съществува. Как да се сърдя на дъщеря ми, че не идва всеки ден? Ами тя се върши от работа, има 2 деца. Ами тя се грижи за тях. Дали да им сготви, дали да ги приготви за училище утрешния ден, или да идва при мен да ме вижда постоянно. И тая философия не крепи, знаеме това нещо. Но дойдох тук не за това, че няма къде да отида. Първо, аз имах нужда да променя обстановката след инсулта, да се разтоваря от житейските тегуби, които ми натоварят нервната система. А тук аз не се интересувам от цената на тока, никак не ме интересува парното да му мисля директор. Аз седя, те се чудят с какво да ме нахранят, чудят се как да ме изперат на такова. Ето това ми помогне вече физически. От една страна, от друга, аз съм в свои води. Колеги, може да не сме си говорили, може да сме имали пререкани, но сме колеги, имаме общи интереси. И сравнително колеги, може да не е артист и режисьор, но е музикант, общо нашите, или другия журналист. Точно ти, за това съм тук.
Ало, ами ако искаш, ела да гледаме, ако нямаш телевизор, ти към 6 часа да гледаме матча България и Армения. Морени, вафла трепач, 10,9 см тъчскрин дисплей. Светете в ръцете ти с операционна система. Бившият треньор на сините изглежда следните 11 дава старт бяха вратата с номер 1, 14 Веселин Минев, 5 Голман Грачаров, 83 Игор Спротил, номер 11 Йордан Христов, 16 Томаш Иршак, 80 номер 3 Дерби ДСК, Бобен Плодив Пъкъл от Хърби, като гост на и Готев, двама отборища, които бяха определени като основни фаворити за титлата в А-група през този сезон. Това ще бъде матч номер 2 между тези два тима от началото на сезона. Навярно се спомняте, точно преди 2 месеца, тогава на стадион Христо Ботев, пловдивчани стигнаха до пълен обрат, след като губеха с 0-1 и спечелиха с 2-1. Как изпъхнаха вашите лични качества като режисьор? Аз попаднах там, дето когато завърших акторско майсторство. Влезах добре или лошо, минах. Кой влезе? Не. Добро или лошо, добър или лош актьор, все пак бях. Върших си работата добре на сцената. Имах и награди, имах това, но в един определен момент аз се разболях, както забелязал сте, че съм приведен с гръбна. Не, това го нямаше. Тогава инсулта го нямаше. Не кръка, нещо. Но просто на гръбначен стол. И актьор е много лесно нараним. Ще го почувстваш и ти. Актьора, режисьора, много лесно. В даден момент никой не ми обръща внимание. На никой не е забелязал, че съм приведен. Но аз, излизайки на сцената, имах самочувствието, че всички гледат в мен. И викат го гледай, той как си изгърбил. Това е актьора. И тогава реших да се преквалифицирам. 63-4 година завърших вариететно изкуство в Чехия. Тук нямаше такава категория. И останахме само двама, по едно време бяхме само двама, Хачо Бояджиев и аз. Разбира се, Хачо беше голяма работа. Корифей беше той. След това във Витиш създадоха вариететна режисура. Сега не знам дали има в момента, но имаше Виктор Марков, който почина. Той работеше там вариететна режисура. Но самото вариетет в България беше малко по... Гледаш се по друг начин. Докато Чехия и Унгария имаха вече традиции в това отношение. От нашия лагер става въпрос. Вариетето е всеобятно леко изкуство, развлекателна програма, съсредоточена предимно по курортните и по морето. Естествено е там нахлуват чужденците, те носят своята култура. А и режисьора, който прави вариетето, се съобразява. Взима нещо от това, което носят чужденците, което искат. И естествено, нашето вариете съвсем не е по-лошо от другите, макар и малко сховано.
Адски. Когато постигнеш крайния резултат, вече чувстваш удовлетворението. Забравяш всички огорчения, мъки и си щастлив. Може би това го оценявате на пръв поглед, като чувате аплодисментите на публиката или как? Не е само публиката. Понякога сам чувстваш, че си задоволен, че това, което си искал с мъки е направено на себе. И вече тогава чакаш публиката да го оцени. А ако и публиката го оцени, това е вече повече от всичко. И заради това режисьор богат няма. Финансово, материално. Но всички са богати душевно. Това е богатството за нас. Повече от всички хонорари. Откъде се познавате? Много отдавна се познаваме, чрез мистер Сенко се познаваме. И после в Съюза на артистите, той беше секретар и се правиха международни фестивали. Ходих и му помагах на него в Съюза на артистите. Когато беше Ванча Дойчев председател, той беше секретар. И приятелското ни същество някъде над 30 години, как се. После мисове сме правили заедно, сме ходили. И така, после вече в Съюза на Клуба на иллюзионистите в България. Легендата на България е мистер Сенко. А той е човек, който най-близко е бил до Сенко. Не съм носител на негото, мистер Сенко. Просто като сянка на мистер Сенко. При живе той ми даде и действително и Астор, и други. Те са последователни на мистер Сенко, но не са ученици. Всеки е само. Той е единственият ученик на мистер Сенко. И колко? 10 тона реквизит имаше спектакъл, некоя по 3 спектакъла имаше на ден. Играли сме на президенти, министър-председатели, министри, посолства, легации, на отдел чистота, медицинска академия, доктори. Много безплатно е това спектакъл. Той е прегорял. Супер. За него той е на олимпийския принцип. Не е важно дали ще спечели или не е ли да. Важното е да участват. И да прославиш, ако е в чужбина, България. Все пак тук, когато си тук си пред своите хора. А в чужбина трябва да бъдеш много по-добър, понеже там не викат мистер Сенис, а там викат България. Така ли? При поклонението, тук за секунди изваждам българското знание. А когато беше Гърция, извадих българското и гръцкото знаме. Като бях Белград на това заедно тогава наградиха господин Астор, господин Досев и мен наградиха с това. А същевременно господин Астор ми даде кавалер на ордена на Балканската магия. Станахме с него заедно. Други нямах момента наградени. Двамата само
господин Досев и мен. Господин Астор награди една вечер на тържество за заслуги към Балканския магичен съюз. Кавалер на ордена на Балканската магия. Стефане, не искам ордени, медали, ни пари, най-големият орден, човек къде е здрав. Искам само да се върна на тия години, на горната снимка, която виждаш. Там да се върна на тия години. Тогава. Пълната тогава, гримьорната ще бъдат пълно с актриси, нали така? Като се върна на тия години. Ти знаеш ли, че след спектакъл, аз бях на мода, натрупали се момичета, модами, искат автограф, а аз подписвам автографа така, да не чуят отблизо как ми кръколят червата. Ама сериозно, така глад. Ти знаеш ли как съм краднал? Хазайката си изсушила хляб на сухар, за да си храни кокошките. И аз от него крадна, мокря го на чешмата и ям. Не ми глад. Значи преди да станеш известен, четеш романа Глад. 75 лева ми беше заплатата. 20 лева наем плащах, тогава бяха ефтин наем. 10 лева от дръжки, туйно и как, с какво да живееш, как да се обличаш, да си купуваш дрехи, артист известен. Аз един костюм. Нали? Моля ти, бе. Тръгнахме командироваха ме за Съветския съюз, искаме награда. Да. Наградиха ме за Съветския съюз и от театъра, по директора ми разреши да взема костюм театрален, с него да вървя, защото нямах дрехи. И не само аз, това беше за всички. Имаше тогава. Театъра, в малките театри, това са хората, които артистите в тия малки театри са апостоли. Театър играе в големия град, но в големия град играят 5-6 спектакъла и тръгват по селата. Те ако не отидат, хората по селата не могат да отидат на театър, особено това време. Няма пътища, няма сцени. Играли сме на маси, няколко наредени. Особено Смолян, Търговище. Защото в Търново, Михайловград, тогава сега Монтана, това са градове, това са окръзи, където има много сцени. Модерни, големи, но на други места няма. Кърджали. В града има, но извън града, по селата, ако не отидеш, няма българска реч. И това ми доставяше удоволствие. Студ, виелици, понякога глад. Не, че нямаш пари. Даже и да имаш пари, няма къде какво да купиш. Кой ходи в ресторант по селата? Оне села няма. И въпреки това, ако сега започна, сигурно бих почнал пак от начало. С цялата мъка. В цялата мъка, в цялата трагедия имаше нещо романтично пак. Може би, защото бяхме вашата възраст. Може би, не може би, защото понасяхме всичко.
Къде се тръгна бе душа? Ами той звъня и аз казах, че те няма да си не пуснат. Търси къде има? Казах, дека ми излезе някъде зле. Ма, кой ме търси? Някой те търси, не знам. По телефона? Да. Мъж ли беше? Мъж, жена? Кой? Не. Какъв глас беше? Женски, мъжки? Какъв глас беше? Женски, а? Не, те е търсил никой. Ще го... Аз разбрах. Аз разбрах, ама съм права, че не съм разбрала. Права се, че ти повярваш. Всички жени го Права се, че ти вярвам, разбираш ли? Цял живот се преструвал, вече от тук ми доведе. Няма да се преструвал повече, знаеш. Да. Ма ти не намери снимка, значи, така? Снимка не намери. Снимка не намери. Мисля, че не намеря. Да те помоля. Ама то сега ми трябва да дошли. Защо сега? За какво? Защото сега... В момента. Не в момента, но до вечера. До вечера ще намерим. До вечера ще намериш. Ти ще ми подариш една гола снимка. Какво да ти подаря? Една снимка гола. Гола? Сигурно някой да ме снима гола. До сега нямам голи снимки. Ама ако някой се съгласи. Ще я разпространим. Или да разпространим какво? Ще си извият мъжете за теб. Не. Като разпространим моята гола снимка, вече всички ме ще кажат, не искаме да гледаме голи снимки на жени. Защото не можем да сня, ще се загубя апетита. Ще се загубя апетита и желанието с живот. И кое е най-романтичното ти така преживяване? Вече с големите мъки и с големите удоволствия от изкуството, това, което спечелих, бяха хората, уважението. Вижте, и до сега, като отида в Михайловград, специално, или сега се казва вече Монтана, до сега все още по-възрастните хора, като ме познават, по-младите вече не знаят. Ме спират, поздравяват. Тогава ме носих на ръце, бях някаква звезда, похвали, аплаузи, ръкопляскания, но имах и твърде много разочарование и изкуство. Стигах до там да се отказвам, едва ли не до самоубийство. Много критики имах, но и много похвали. В изкуството е това. Едното на другото не може. Над 100 награди и писани за мен имам. Но една цял живот помня, разказах му, когато играех един фашист, следовател от СС в Берковица, и един пиян шофьор дойде и ме хвана за гушата. И към мамка ти фашистка. Едва ме отърваха. И все пак удоволствие, че съм го убедил от сцената, че съм това. Това е хубаво изиграна роля. Да. Аз не съм играл никога през живота си като актьор положителна роля. Все отрицателно. Не остана гад, не остана мръсник, който да не съм играл. Да не си играл. Какви неща гледах. Много е много. Там ще няма значение това. Не, много е добре. И банално. Важното е, че има нещо. Не е необходимо да се вземете. Това е за цирк. Там вече нещата са по... Не, жури, да го направиш този номер, ама 3 пъти по-късно. Важното е, че показваш, че е празно и след това извадиш нещо. Тук не е важното да е метро.
Аз тук за него, иначе това е животно правя. Животно това е. Герданик, това са оригинал перли. Знаеш колко са хубави. Не, пак не ме разбра. Да. Не е въпросът дори оригинално. Да. Въпросът е, че изваждаш нещо, не е важно колко дълго е. И заради това на журито ти го ляжа. Малко да е, много има вътре, да. Празно е било, изваждаш нещо. Ами изваждам. Същото и с инжирите. Изваждам една котка. Изваждай, ако щеш не котка. Ягуар. Тигър. Но въпросът е, че ти е много хубаво е, но е много дълго. Много дълги са. Ма това е, целта е от малко да извадиш големо. Динамиката се нарушава така. Не. Нали целта е? Не е от малко големо. Ти си драматичен, аз съм цирк. От мен, от малкото да извадиш не е така, от нищото изваждаш нещо. Нещо, да, аз знам. Това е въпросът. А дали е големо или малко няма значение. Като е празно, показваш празно. Искаш да кажеш, може от една котия да извадиш зайче или мечка, едно и също. Точно така. Въпросът е зайче да извадиш, а не мечка. Именно. Ако е на мечка, ще скъсат, ако е зайче, ще те приеме. Не е въпросът да бъде от малко големо, а от нищо нещо. От нещо да покажеш. Това е хубаво. Загори устата са натечени. Казах ти да затвориш устата, че става течение. Аз ще ти оставя. Гергана от тръпти от една мрежа, там е тръпти. Там си там. Защото тук е мога предвид. Вземи го това за тебе. А това снимка от среща пък е на 70. Тя е при Астор в ресторант. Почти 10 години. Почти 10 години. Да, разбира. 9 години, 10 години. Почти. Ами, голямата ми дъщеря вече стана 50 години. Малката 27. Времето хвърчи. Не се усеща никой. Не, просто ми е чудо, че просто така толкова бързо премина.
Да не ви притеснявам. Да не ви притеснявам нашето сега. Не. Не. Нормално си направих. Този Любиша Самърджич, сръбски актьор, играеше в някакъв филм. И отиде да го снима за паспорт. Ще ходи до Америка. И той тръгне, жена му каза. Пини, вика, едно коняче за блясък в очите, така да те снимат. Той вика, готова, ама я вика по-хубаво да бъде блясъка и не едно коняче, а така няколко сложи. И седна, и точно пред камерата, он да го снима, той застане така да свали и падна върху камерата. Аз няма да падна сега. Чак толкова блясък няма в очите. Ще сложа там на масата и в хладилника. Хладилника ли ви сложа? Трябва да му намерим на господин Досев скица, да може да кара ски на Витоша, се казва. Първия сняг е днес, 25 ноември, първия сняг. Значи може да стане един много хубав комедиен сериал от този случай, когато за първи път се качих на ски. Защото аз съм бил в такива, живел съм в такива места, където няма сняг. И не съм никъде. И един ден се събирахме клуба на актьора и бехме пинали по една водка с Стефан Гесов и към айде да се качим на Витош. Тук всички с ски екипи и горе на това, ние с бомбета, с балтони горе. Като за парад, отишли на другите спортно облечени, а те... Хората мислят, че има карнавал някъде. Взехме си по едни ски, там даваха под наем. Видях там един човек, как ги слага един човек, викам си сложи и аз. Вързах едната ска, кандахарите, докато закачат другата, тая тръгнана. Ската. И почнах, само чух, аз почнах да пазя равновесие, така, и чух зад мен един вика, гледай да паднеш настрани, иначе ще се изкочиш крак или ще чупиш. Гледай, ама, чух го, че вика, ама, гледам да падна, ама по отсреща имаше някакви студентки, моми, как път те се изложа пред тях. Запазих така равновесие, покрай тях, минах. Остав Бендеров си бяхме студентите. И като минах завоя, вече да не ме вижда студентките, туп се паднах. Веднага се откачих ските. Пипам, нито се убихме, нищо. Излезах и момичетата от това. Момичетата от това са викат. Много хубаво карате тук. Викам, пистата е също като тази, която карахме в Монте Карло. А те не е виждал. По едно време Стефан ми вика, аби идиот, в Монте Карло никой не пада снег, бе, какво ще викаш тебе? Ски. Викам, и тия не знаят. Все едно да караш в Джакарта. Как е настроението ви на Коледа? Сега точно мисля какво да отговоря. Настроението е добро. Аз умея
винаги да се създавам настроение, където и да съм. Освен това, вчера броех някъде към 20-25 души ми се обадиха приятели да ме поздравят. Допускам, аз работя все пак с психология, допускам от тия 25 човека, поне 15 са се обадили формално, с някаква цел, меркантална или не, но поне 5-6 души искрено са се обадили така, приятели. На специалната цена от 59 лева. Ало? Цената на доставка. След 2-3-4-5-6. Четири от миналото. От понеделник до петък. 19 часа. По Диема. Запълнение на дамата 2011 не донесе много щастие. Сгреших. Но случаят е спешен. Не чух, моля. Глупче такъв. Аз съм шивачката. Ти не знаеш ли, че не бива да виждаш булката преди сватбата? Изчезвай от тук, хайде чупката вън! Съжалявам. Тогава започва сватбата. Захарче. Гладен съм. Къде е храната? Създала слънцето, земята, морето и небето. Да благослови този съюз. Направи ни едно цяло. Има нещо гнило. Много гнило. Тритон, аз съм Херкулес. Идвам заради нафтика. Нафтика? Братовчеде? Нека ти помогна. Никой не може да ми помогне. Умирам. А иначе е тежко, като се погледне тук хората сами наоколо създават. Но не, аз съм свикнал. Самотата не ми пречи. Разбира се, самотата по-лошото, по-хубаво е да не е самотата, но настроението е добро, щом човек е леко здрав. Аз съм по-здрав от това, което бях, а това ме радва. Състоянието ми не се влошава, може би не се подобрява, но не се влошава. Това ми повдига духа. Забравих си в горното джобче на една риза GSM и те го изпрали. И въпреки това работи. И няма никакви признаци на дъжд или сняг. Зимата.
нещо да занимава с камера. Беше го справя на бана. Ако казал съм на Райна, ако ми даде...